Скица на недвижимите имоти в землището на село Белослав, Сталинско, местност Карачен, Лъкабоаза, които се отреждат за построяване на керамична фабрика за околийски промкомбинат в град Сталин. Мащаб 1:1000. Имаме пътя за град Сталин, който сега е път за град Варна. Имаме края на затвора, четвъртокласно шосе, разклона на това четвъртокласно шосе, имотът на Велко Стоянов Вълев. Велко Стоянов Вълев. Отстрани пише: използва се за експлоатация на тухли. Имаме имота на Георги Станчев Петров. Васил Георгиев Митев. Кайряков. Пише за държавна земя. Кирил Георгиев Николов. Недялко Куртев Неделчев. Тези имоти са вече вътре в сегашен затвор Разделна. Отвън на затвор Разделна са Курти Петров Манолов, Георги Киряков Грантев. Имот 19. Зоичка Митева. Град Сталин, 21 септември 1953 година. Старши чертожник Петкова. Председател Тодоров. Началник отдел инженер Томов. Завеждаш Костакиев.